Поставя хора, аре да пробваме супер странни английски и не баш английски неща. Първото нещо е ягодово желе. Мирише отвратително, изглежда отвратително. Това е като желиран бомбон. Обаче гигантски. 3 от 10. Аз не обичам такива неща, да. 2 от 10. И продължава да го яде. Я ме представя какво е това. Оле, Мирише супер яко. Това е с барбекю. 8 от 8,5. 10. 8 или 9 от 10. Имате Jaffa Cakes, които съм сигурен, че не са английски, ама се тая. Обаче с вкусна кола. Аз мразя кола. Но има много силен вкус на кола. Вкусна кола и хляб и шоколад. Става по-добре, защото и шоколада хитва повече. 6 от 10. О, за мен е осмица. Аз с сол и оцет. Да, мирише на оцет. О, това е много яко. 9 от 10. 9 или 10 от 10. 9,5. Ако сте яли таки, само че не е люто. Желирани бомбони с вкусна пинаколада. И аз съм сигурен, че това ще е мега яко. Мирише на повърната алкохол. Много гадно. Аз му давам 1 от 10. 1 от 10. Има вкус на ананас и на кокос, обаче много гаден. Ананас и много гаден на кокос. Аз съм го пробвал и знам, че е уникално. Искаш вчера да го изяде цялото да го опука. Да, това са бисквити тук, които са 2 бисквитки залепени. Между тях има кашкавал. 10 от 10. Това ми е любимо. Няма никаква представа, защо го взехме. Филе от сардини, лимон и зехтин. На мен ми харесва, аз би го изял даже. Мега глад. Но кой има вкус? Ами, то си е консерва. Рибатон. Все едно консерва рибатон, но просто е малко по-слаб вкуса, не е чак толкова силно рибен. И се усеща лимончето, което е мега найс. Да, благодаря, че изгледахте това 10-минутно видео.